Много жени се фокусират основно върху бръчките, когато мислят за стареенето на кожата. Но има нещо друго, което често добавя години към лицето много по-бързо и това е неравномерният тен. Когато кожата изглежда петниста, уморена или е загубила естествения си блясък, лицето започва да изглежда по-възрастно, дори бръчките да не са толкова изразени. С времето върху кожата се оставят следи от слънцето, стресът, недоспиването, храненето и ежедневните навици. Постепенно тенът губи своята равномерност, появяват се зони с различна пигментация, а естественото сияние намалява. Затова грижата за лицето не трябва да се свежда само до стягане, масажи или упражнения. Те са важна част от цялостната грижа, но също толкова важно е да се грижим за качеството на кожата, за нейния тонус, хидратация и равномерен тен.